Коментара ми за матча доста емоционален. Коментара ми за матча е се изразява изцяло и напълно с това, което говорихме цяла седмица, че нашите футболисти имат много качества и когато те изгледат и отговорят на агресията, просто според мен няма как да не се получат нещата. Затова днес една изстрадана победа срещу един отбор, който така... Аз съм гледал Локомотив доста години, играл съм срещу тях, какви ли не мачове е имало. За съжаление, това не е Локомотив, който според мен не е моя работа, но няма как при 80% владение на топката и ние да не си получим нашето. Благодаря на момчетата за себераздаването, за търсенето на победата и то се получи. Локомотив има сериозни претенции към съдийството, как ще ги коментирате? Претенции към съдийството може да се имате. Аз не искам да коментирам съдийството. Само чух, че доста преди топката да тръгне, да влиза ли там каквото и да е положението, средата беше свирал нарушение. Така че аз няма да коментирам това нещо. Народът демонстрира в пореден матч воля и дух, която извежда Бърна до победа. Не е първи последен гол, който Берой през този сезон реализира в последните минути на мачовете си. Доволни сте от това, което демонстрират играчите? След мача казах на някои от нашите футболисти, че ние това, което демонстрирахме последните 20 минути, много по-добро движение с разграването на топката. Просто Локомотив от минута започнаха да губят така темпо. Те се изразходваха повече от нас и ние там бяхме вече на ръба, създадахме положения, които нямаше как да ни се получи гола. Това, че биеме за втори път втория пловдивски отбор след 85-та минута, говори за мотивацията, която успяваме да даваме на нашите футболисти. Благодаря.